Значи, съобщение. Всеки, който слуша това, ние не сме виновни за повреда на слуха. Аз действам, тя може да пеема и пеете в множествено число. Теже, ако се оплашите, не сме ни виновни. Дай, защото не сме казали. Тя мама. Не, можем да пеем без хейт, моля да се. Да, го ще пеем. Бибър. Да, каква песен? Това много песен Бибър. Да бе, дай да бе. Beauty, Beautiful the East, beautiful the West. Такой много някаква бабичка си. Давай. As long as you love me. We could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me. Сега